Здравейте! Днес нагледно ще ви представя нашия пакет Clean 9, което е едно от трите предложения наред с F15 и Vital 5, с които може да си помогнете да изглеждате и да се чувствате по-добре в тялото си. Аз предварително съм изкарал продуктите от пакета, който също съм го разположил тук, да се вижда. Ще започна с шейкът на Forever Light Ultra, който в случая се предлага в два варианта. Нашият е с шоколад, същият го има и в ванилия. При избора на продукт вие може да отбележите кой е предпочитания вкус от вас. Следващ продукт Forever Aloe Vera. В случая тук разглеждаме чистият гел, който е с 99,7% чист гел от Aloe Vera. При избора на продукт може да избирате между няколко вкуса, между които са алоe с праскова, алоe с бери и алоe с манго. Всеки един от вкусовете е уникален. Разбира се, вие ще изберете този, който предпочитате за вас като най-добър. В тази опаковка се съдържат общо 3 продукта. Ще я отворя, тъй като има специфика, която е важно да отбележим, а именно, че не са в оригиналните опаковки добавките, а са на такива блистери. Съответно, ако обърнете обратно, може да видите, че в един блистер имаме два продукта, а именно Forever Garcinia Plus и Forever Term. Прибирам го обратно. И показвам как изглеждат сашетата на Forever Fibri. Има 9 броя сашета. Всичко е в една опаковка. Така, на следващо място е шейкърът, който остава, разбира се, в последствие за вас като подарък. И сантиметърът, който ще имате възможност да разберете как да ползвате от наръчникът, който е доста подробен и интересен. В рамките на 36-7 страници ще имате възможност да получите изключително полезна информация за вас, която ще ви помага през тези 9 дни, в които вярвам, че ще имате възможност да се насладите и да се освободите от токсините в тялото си, за да може да се почувствате по-здрави, по-енергични и, разбира се, да намалите своето телесно тегло. Препоръчвам ви да поръчате Clean 9 още сега, за да може да стартирате мечтаната промяна.